Клипче правя. Дай ми здрасти да си ходя, мога. Дали можеш такъв огън да напалиш? Какво ще правите? Скаричка? Скаричка. Нека ви е лошо. Ке работи, бе. Нека ви е лошо. Ки биш, че ни утре па. Да. Звънна ли? Звънни, Към обед ли? а? Към обед ли? Да. Добре. Ей. Улите ще викаме? Да. Клипче правя. Клипче прави. Вие бати огън от една кличка. Красота, не? Красота. Нема. Всичко е преценено, няма да ги изгубя. Сега ги си китките. Долето се грижа за Това, та проклетия. Толкова кошмар гостенин. На обед беше тук на нас и приятелката и вика, и аз ще стана кошмар гостенин. Така ли вика?